Сега към една история за доброто. Жест на благодарност от български творец към неонатолози, спасили живота на неговия внук. Скулпторът Живко Седларски дари част от творбите си за недоносените деца в майчин дом, като организира благотворителна изложба. Живее и твори във Франция от 33 години. Прави мода, която не се облича. Миналото лято подредил благотворителна изложба в подкрепа на френска клиника, в която лекуват жени с ендометриоза. Там събрахме средства, екипа е доволен, награди имаше. Паричните са за тях, моралните награди са за нас. Малко след изложбата във Франция, в София, по-рано от очакваното се ражда третият внук на Живко Седларски. И то се роди с малки проблемчета, един месец преди термина. Тревогите бяха много. Благодарение на екипа на майчин дом, това детенце днеска на 5 месеца се развива идеално, вече нормално дете. Скулпторът е решил да благодари на лекарите с благотворителна изложба. Те полагат всички сили, за да спасят децата. Трябва да се помага. Аз по какъв начин мога да помогна, освен да се даря част от произведенията. Всички приходи от изложбата "Изкуството помага" ще бъдат дарени на неонатологията на майчин дом. В нея се грижат за новородени в риск от цяла България. Винаги има нужда от апаратура. Това са апарати за обдишване, перфузори, монитори за следене на жизнени показатели на бебетата. Това е една нестандартна инициатива, която ни изненада изключително приятно. Благотворителната изложба в галерия София на Столичната библиотека приключва на 9 февруари.